За пореден път община Русе се опитва да продаде изоставен магазин. Той се намира в квартал Чародейка и от години никой не го стопанисва. За първи път през 2007 е обявен търг за него, но нямало желаящи. Същото се повтаря в останалите 5 пъти. Сега началната цена е намалена до 500 000 лева. Хората смятат, че дори при тези условия е малко вероятно да се намери евентуален купувач, тъй като в съседство има достатъчно магазини. И така се стои от години. То сметище се е превърнало. Не, да, то долу имаше паркинг, така. Точно когато купи цялото, тук освободиха паркинга отдолу. Сега няма нищо. А според вас ще се намери ли купувач за 500 хиляди, начална цена? Еми ще се намери, то 500 хиляди нищо не са. Има някои хора, имат много пари. Има някои... Трябва да инвестира. Еми да, ама то вътре магазини да се разпредели, да се направи, то ще взема. Докато е жив, пари ще се събира от найемите. 500 хиляди нищо не са. Според вас струва ли си? Да. Който има пари. Който няма, с кой да го купи. Предложението за новия търг ще се гласува на предстоящата сесия на Общинския съвет в Русе.